Всеки знае, че за да успее в живота са му нужни успешни контакти. Как да ги създадем и поддържаме? Ако някой го измъчва този въпрос, ние, от Treasure, сме готови да му помогнем с правилния отговор и решение как да го постигне. В съвременния свят всеки е много силен в обещанията. И поради тази причина те са загубили своята стойност. Доверие се печели и поддържа с дела. Един прекрасен повод да спечелим и поддържаме доверие са празничните събития. Това са рождените и имените дни, откриването на офиси и обекти, събитията, свързани с стартирането на нова дейност или фирма и много други от този вид. Когато сме поканени на такива събития, ние имаме реален шанс да създадем или затвърдим доверие. Това се постига с запомнящ се подарък. Обикновено на такива събития хората или не носят подарък, или подаряват някакъв, само за да отбият номера. Домакините събират подаръците и ги захвърлят в някой килер или дори на боклука. В една такава среда, ако ние подарим правилно подбран и стойностен подарък, домакинът ще бъде впечатлен. Освен това, той ще го сложи на видно място и всеки път, когато го погледне, ще си спомня за човека или фирмата, която му го е подарила. Ето как изграждаме емоционална близост с домакина. Когато човек вземе решение, той се води от рационални и емоционални подбуди. Ето как можем да осигурим емоциите. Treasure е единствената фирма в България, която може да ви помогне да спечелите сърцата на важните за вас хора, партньори и клиенти. Посетете нашия сайт или офиси и спечелете конкурентно предимство.